С пиесата "Русалии" на нашият народен оркестър към Българско национално радио посрещаме Димитър Яков от Сдружение "Русалии" Петрич, за да ви поканим на един интересен форум на 29 октомври по повод 110 години от освобождението на град Петрич. Общината и Сдружение "Русалии" Петрич ще организират интересна среща, която ще говори за историята, за обредите, обичаите на русалиите. Добър вечер, господин Яков. Много ми е драго да сме заедно в този момент в национален ефир. На мен също ми е изключително приятно. Хубава вечер на вашите слушатели и на чудесното радио Хоризонт. Това е един проект, който го правим от доста години. Искахме да бъде изпипан и да представя русалиите и да ги легитимира като част от академичната част на българския фолклор. Ние има с какво да се гордеем. Тази година не искам да се хваля, но на всички големи фестивали и конкурси спечелихме призовите места. Но конкретно за събитието, то ще се проведе на 29-ти този месец. От 12 часа на обяд започват приготовлението, но самият симпозиум и семинар ще бъде от 13 часа в новия градски музей на град Петрич, който е направен пак с един съвместен проект, трансбалкански проект и в един чудесен парк в едно бивше поделение на вътрешни войски, мисля, че беше. В 13 часа започва лекторската част, т.е. теорията, с помощта на нашите колеги и приятели от Република Северна Македония и Република Гърция. Той ще представи културните разлики, прилики в фолклора на трите държави. Защото оказва се, че при едно трансгранично сътрудничество има доста възможности за обединяване на фолклора ни. Освен всичко друго, тук се обединяваме около един религиозен синкретизъм, в смисъл всички русалии са християни. Обрядът е изключително християнски, макар че в времето и нееднократно около 13 век е обявяван за пагански или за свързан с старите тъмни вярвания. Относно теоретичната част ще вземат участие професор Владимир Яневски от университета в Гоце Делчев в град Щип, Република Северна Македония. Йоргос Мелникис, Янис Мусхопулос и Ахилеас Циципас от Република Гърция ще представят техните рогаци или ромлуки, които са също близки и са един еквивалент на русалиите в нашата южна съседка. Презентации пред академичната общност на български учени, които ще присъстват тук. Естествено сме подбрали всички, които се занимават с български фолклор, но сме сложили акцент и конкретика върху тези, които се занимават с русалии и с изучаване на музикалните инструменти от югозападна България. Да припомним нашите слушатели, че русалиите от Петрич, русалийските традиции са много характерни, ги пазите в автентичен вид. Някои във фолклора учени, а пък и самодейци казват, че русалиите са танцори или лечители, войни, древни мистици. Някои казват, че са жреци на култа към Дионис. Истината може би е някъде по средата и се смесват различни езически и християнски вярвания, но все пак това е фолклора, господин Яков. Радвам се, че ми давате тази трибуна. Във връзка с последните разкрития, които се разкриха тук на Хераклея Синтика от доцент Вагалийски и неговия екип, оказва се, че нещата наистина са доста дълбоки и отиват в най-дълбока древност. Защото се откриха надписи, които определят едно наличие на едно ефебско общество, мистичните тайни мъжки общества в древността, чието еквивалент вероятно са днешните русалии, защото и те са четен брой. Пък на нашите приятели от Гърция също там в същата област също бяха открити древни надписи и така. При нас е хубавото и интересното, че настоящия надпис, който беше открит и който свързва ефебите с русалиите, съдържа повече от 12 тракийски имена, обърнете внимание, значи в града като Хераклея Синтика. Само да разясня съвсем накратко, това са ефебите са не женени млади мъже, които шинуват в едно тайно общество, което се използва предимно за представяне на полиса пред гостите на града или гостите от други държави. Те имат предимно представителни функции и приличат на нашите гвардейци, които са пред президентството. Играйки си с танците и наподобявайки военни танци под съпровода на музикални инструменти, така наречените авоси, те представят типични бойни хора, които на ушким се убиват, стават и така нататък.
трябва да подчертаваме, че най-важната част е именно фокуса върху събитието, ще се постави върху синхронните явления като проява на южноевропейския синтез. Ние искаме да покажем, че в същността си, в миналото, генезиса на тези събития е един и същи. Но подчертаваме нашата идентичност с една чудесна книга, която е написал Кузман Шапкарев през 1884 година. Русали, един твърде интересен, забележете, български обичай от Южна Македония. Тя е издадена в Пловдив и ние се базираме изключително на нея. Трябва да ви кажа, че и следващите изследователи като академик Михаил Арнолдов, професор Димитър Маринов и повечето се базират именно върху изследванията на Кузман Шапкарев. Така и ние в Петрич пък имаме собствени изследователи, изучаваме документи на чужди автори, на древни автори, стигаме до 13 век за епископ Димитър Хоматян, Охридската архиескопия, който обяснява русалиите. Отиваме до готските нашествия, където се смятат пак за едни скверни и поганни игри. Въобще ние има какво да си кажем в отношение на древността. А сега, нека да илюстрираме музикално всичко това, което си казваме с Димитър Яков, преди да продължим разговора за форума в Петрич на 29 октомври. Слушаме Русалии на сън, Валери Димчев. Хоризонт.
Музикална шарения продължаваме разговора с Димитър Яков от Сдружение Русали Петрич и ви каним на 29 и 10 в града на форума Русали минало, настояще и бъдеще. Сега малко за бъдещето. Мога да кажа за съвремето малко. Самата идея на фестивала и на културния форум е миналото, настоящето и бъдещето на русалиите. Петрич е един прекрасен град, който в момента има 11, повтарям, русалийски групи. Те русалийските групи, вече това е друга тема, дали са част от станчинарските игри или постепенно станчинари са част от русалиите, но това е друга тема, която ще се разисква тук. 11 русалийски формации. Представете си какво невероятно богатство е това нещо тук и какви кадри могат да дадат за русалиите от страна на местния фолклор. Извън класна дейност и така нататък. 1300-1400 души се занимават с това нещо. При нас няма да го има този демографски проблем, който скоро бяхме в Република Северна Македония, където наши приятели там се оплакват и в момента не могат да съберат 5-6 души, а пък за музикални инструменти да не говорим. Ние фактически стъпваме върху трудовете на доста хора, които са работили преди нас. Традицията е от баща на син. Казахме вече, че това са тайните мъжки общества, които трудно се допускат жени. Да не говорим за частта свързана с Светата православна черква, но ние сме част от богатия арсенал на Българската православна черква, което допринася за доброто отношение към нея. Фактически една, мога ли да се изразя малко по-съвременно, в смисъл външна продукция. На нас не е разрешено, говоря в миналото, през поганите дни, 12-те дни, когато са от Рождество Христово до Йорданов ден, да извършваме еквивалента на западноевропейския екзорсизъм. Черквата ни разрешава да извършваме дела, които не са присъщи на обикновени миряни, освобождавани от християнските си задължения. След това, при срещите между две русалийски дружини, стига се до конфликти. Доста са сериозни нещата в това отношение. Гражданите и обикновените хора, които ще посетят Петрич в съботния ден, който се очертава да бъде в чудесно слънчево време, да заповядат, да видят, да дойдат на градския площад, да ни видят с нашите гръцки и македонски приятели. Самият семинар е отворен в градския музей, ще бъде разположен, могат да се задават въпроси, могат да се питат абсолютно всички неща. Ние нямаме ограничения в тази посока. Искам да ви кажа нещо за музикалните инструменти, може ли? Да. Невероятни. Това са така наречените петрички зорни, които са описани чудесно от професор Димов и професор Лозанка. Значи в една прекрасна книга "Семиотиката на зорната" невероятни са нашите музикални инструменти. Много хора страдат от едно предубеждение, с предразсъдъци, започват да гледат де зорните са турски, де зорните са гръцки, не знам си откъде си, зорните са си наши. Всеки музикален инструмент, вие знаете, вие сте в музикалния фолклор, си има специфично звучение. Тя самата зорна, той кларинета всъщност е по-късен еквивалент на зорната. Относно музикалните инструменти и фамилиите на музиканти в Петрич, тук имаме една чудесна фамилия, която са Куртови. Имат вековен род тук, който продължава тази традиция. Ромски музиканти. Тук трябва да сме категорични, нали, в това отношение. Русалиите си изпълняват техните обреди и обичаи под съпровода на две зорни от град Петрич и един хубав тъпан. Правиме един периодичен културен форум. Тоест, следващата година този културен форум ще се проведе в друга държава. Надявам се и работиме в тази посока. Най-после правим различни постъпки в продължение на 7 години вече за признаване на русалийството като част от живите човешки съкровища на България. Много се надяваме това да се случи. Работиме с хората от ЮНЕСКО, които имаме един дългосрочен план. Русалийството част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Получаваме от всякъде позитивно отношение от всички български институции. Трябва да благодарим, пак казвам, на община Петрич, която допринесе за организиране на този прекрасен културен форум. Благодарим на музей град Петрич, които ни предоставиха възможност да представим в новия чудесен музей за първи път такава мащабна презентация на нашата култура и нашето изкуство. Благодарим на град
градския парк Петрич, който чудесен, невероятен. Заповядайте да го видите. Миналото, настоящето и бъдещето да бъде в синхрон. Това пожелаваме на 29.10 да се случи сега в събота от 13 часа в семинара в музея в Петрич. Така че каним слушателите на Хоризонт и ви благодарим за изчерпателния разказ, който така или иначе ние се надяваме на живо да го видим. Благодаря ви много. Ще бъде голяма чест за мене. Радвам се, че се чухме. Надявам се да се запознаем на живо. Благодаря ви много. Димитър Яков от Сдружение Русали Петрич.